Снимайте. Тежък ли? Ами аз съм обещал поне на няколко души да ги бия на табло. На шахта и аз ще ги бия, да. Ами добре. Тоест аз, значи, само едно нещо, което не съм обсъждал с Нина и с Божана, аз от много време искам да направя табло турнир. Някой петък или четвъртък, така че това определено ще форсне идеята. Единството, което ме спираше, е, че пак ще кажа, че съм направил турнир и съм взел парите. Примерно Светлина си направил стата, че може да играе табла. В смисъл, оценявам аз... И други желаящи. Да. Марусов каза, че може да играе шах. Значи с Галина вече не споря за спорта, защото тя веднъж ме... Добре, благодаря. Смисъл, това е готино, ще влезе в употреба. За някой добре, за някой лошо. Победната почивка един шах на сега. Шах не, но... Ами, добре, в смисъл, това с таблата само ще отвори... Китката, да. Аз казах, че ще да ви казвам, благодаря за това на Китка. Ще направим някакъв явно табла турнир скоро. Което, за да се змъкне, да не забравяме, че Анджи има рожден ден днеска. И не ти черпиш днеска, така като гледам. Аз се черпя. Но да, пак благодаря ви за това. Торта, нека някой да я снима, да ми даде снимка, защото супер яко изглежда. Снимали сме вече някакъв. Тук имаме и файловете. За идентифициране мислите някакви... Това са снимки с снимки с филмчета, тук вече човек, за съжаление, не може да се отърве. Еми, да, това е, няма... Да, ние тук да продължаваме, има програма, продължаваме с изненадите. Последната изненада от вас се съвлича, не. Правим ти ли тук? Дай другите изненада. Това е лесно, нали? Това не е изненада вече. След последните два ти били, това не е изненада. Съжаление, да почакаме да вкараме в тотката. Тук всеки се подготвя. Има програма. Да заповядат. Каква програма има? Айде, HR да се представи. Добър ден. Добре. Продължавай с нея. Готвили, ние сме от гражока Деси поетеса, ако гледаш слава. Готвили една картичка с едни стихове. Да, защото може да се трудниш. Чакай да видя дали да Прекалено ще задължения и желания. Не на цензурата. Ами, значи пише, че си рожден ден. Има запетайка и велина и три удивителни. Моля. Останалото не се чете. Знаеш, ще ти го Дори да имаме проекти до Зина, ти имаш си пропипълска дружина, която ще работи и позиции ще устоява и БГ Офис все по-добър ще става. Здраве, щастие, любов, късмет, небивали успехи всеки нов проект и лидерство в световната IT среда ти пожелаваме от сърце и от душа. Има ли още изненади? Надявам се системния администратор да няма. Той изчезна някакви. Ти не се облича. Знаме си си минути. Тук явно е като... Вие ли сте? Няма проблема за генерална група. Това вече ме кара да се притеснявам. Не, скромно, от сърце, да си ми жив и здрав. Ама искам да го отвориш, да го видят всичките. Мисля, че много да. Да. Едно време. Ти за да се притесняваш, не дей. Аз трудно ще ме притесниш, ама... Не сте трепетни. Като ми кажат, нося ли на майтап с толкова много хора зад мене. Идеята е вътре да видиш какво, нали? Ги носиш все на гръб, ама и те тебе, дано всички така. Здравейте, да сте дружни.
Написали са в кофичката нещо, което На едната пише третия етаж, на не другата съм пише изцяло четвъртия. съгласен, но... За шести нямаше място. Единствената забележка имам, че той изглежда в много по-добра форма от мене. Много благодаря. Това е... Съвсем изглеждаш. И много по-изправен от мен. Да, и това вече, нали, сериозно от това. Еми, това е от нас. От другата част от HR отдел. Да.